Да се махат от тука! Никой не ги иска! Гадове мръсни! Не искат кожа да ни се печат от нея! Да се махат! Изнемогваме! Изнемогваме! Тука! Защо протестираме? Защото са гадове, за това Азията, които правят! Заради това! Къде са тия гадове? Има ли представители? Никой не е излезъл да каже нормално за какво става въпрос. Обяснение? За съжаление не сме, значи, отговорът на ЧЕЗ е, че в цялата област няма компетентен човек, който да стане председател. Да се махаш тогава да изгледаш компетентни хора! В момента протестиращите са готови да излязат и да затворят пътищата! България! Правителство! Бойко Борисов! Съпроти се! Защото ме шамари! Трябва да вземете мерки и да защитите българските граждани от пратешки обир, който ЧЕЗ упражнява над българските граждани! Ако до 2 дни правителството и държавата не реагира по някакъв начин да застане зад нас и да не защити, наистина ще преминем, ако трябва, и към гражданско неподчинение. Мафия! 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 Да затвориме магистралата! Ако не вземе правителството отношение, почваме на Е79. Време е хората да излязат на площадите и да покажат, че наистина в България има граждани, имат гражданска съвест и ние сме гражданско общество. Не могат да продължават да ни третират като 2, 3 и 15 категория хора. Ние сме граждани и сме българи. Те са дошли да стълбират нашата България. Да изгоним ЧЕЗ, вън от България!